Запознанството с нова култура и различни места е и една от причините студентите да кандидатстват по Еразъм Плюс. Защо програмата се превръща от обединител на европейските ценности във възможност за сбъдване на мечти, вижте в репортажа. Ана Текменджи е студентка в четвърти курс, специалност мода. Страстта и към пътуванията и срещите с нови хора са причина да прояви интерес към програма Еразъм Плюс. Спонтанно решава да кандидатства, бързо получава одобрение и в продължение на един семестър се обучава в университет в Малта. Документите бяха приготвени от тяхна страна, от нашите ментори тук в България, и там имахме голяма помощ с насоки къде ще живеем, какво ще правим, графика на обучението, и всичко беше уредено от тях. Останах много доволна от опита, който имах там 4 месеца на обучение. И искам да кажа, че е едно невероятно приключение. Ана посещава лекции всеки ден. Впечатлена е от това как е организирана програмата на студентите и от самия живот в кампуса. Харесват и дисциплината и редът, които се спазват от всички. Открива доста разлики, свързани не само с начините на преподаване, но и с социалната ангажираност на младите хора там. Има workshop. Правят се работи от студенти, които после се продават, и тия парички се инвестират в университета. Имахме обществени работи спрямо университета, пак се изкарваха парички и се инвестираха. Много работяхме с иновативни технологии. Получих нов опит с работа на компютърните програми. Ана признава, че не само получава ценни знания, които ще й бъдат полезни в бъдеще, но и успява да се докосне до нова култура и интересни запознанства. За всеки човек нов, който е дошъл в нова страна, нова държава, му се сторва впечатлението, че хората са много добри, много лечезарни, много са интересни. Оценила ползите от Еразъм Плюс, Ана планира отново да се възползва от програмата. Този път е решила да трупа опит и знания в една от световните столици на модата – Париж.